Аз снимам, чакай. Браво, първи, втори Ангелчо. Ангелчо, какво правиш? Ела тук, Васко, елате сега, застанете двамата тук и кажи. Слушай малко, застанете двамата тук и кажете сега нещо. Че правя клип. Ангелчо, ти първи ли си? Кой е първи? Не, аз съм първи. Кой е първи? Аз, Васко. Не, Ангелчо е първи. Сега искам двамата да тръгнете да видим кой ще е първи. Айде. Чакай, бавно. Василий, айде, Ангелчо. Аз съм първи. Ела тук сега спри, кажи ти кой си. Васко. Васко? Васко, кой първи? Васко.